Ако лицето е платно, то четчиците и гримовете на Елиза Попова могат да го направят произведение на изкуството. Не случайно много от звездите, които работят с нея от години, са свикнали да я виждат с вълшебното куфърче, в което са скрити ценните и притежания. Въображението и натрупания опит пък са в основата на характерния и артистичен почерк. Естетическата и смелост да прекрачва граници е сред причините да е носител на златна игла за моден грим през 2016-та. А сега, 6 години по-късно, застава отново на този подиум като най-добрата сред най-добрите. Работи активно в телевизионни формати и модни списания. В ерата на дигиталните платформи Елиза Попова е в екипите на проекти, които впечатляват с новаторство и красота. Шоуто на Елиза Попова се осъществява с подкрепата на Miamante Professional. Нека още веднъж силно да аплодираме Елиза Попова, отличена с Златна игла 2021 в категория Моден гримьор.